Здравейте, уважаеми зрители. Гледате предаването от дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е Огнян Даскарев. Преводач, писател, журналист. Здравейте, господин Даскарев. Благодаря за поканата. Благодаря, че се отзовахте. И така. Разбира се, целият свят днес говори за войната в Украина. Ами се ще обаче да погледнем събитието от малко по-различен ъгъл с вас. Вие сте човек, който доста добре познава Съединените щати, плюс това сте и американски граждани, на това се лъжа. Дълги години живяхте там. Да, така е, да. И за това ми се ще да поговорим с вас последната тема. Защо Путин набра куража да нападне масирано Украина? Значи, това, което стана и 14-та година, частичната инвазия, нали, окупацията на Крим, помощта за отцепване на райони сепаратисти, защото там воюваха изпратени от Русия, не само местни. Те са от години. Така, напрежението беше ясно. Преди това нахлуването в Грузия беше пак под предлог за защита на автономна република там. И влязаха в Грузия, после се изтегли. Сега, обаче, говорим за масирано нахлуване. И така, не дадоха ли Съединените щати, а и Запада въобще, кураж по някакъв начин, знаци, с които окуражиха Путин, че ще му се разминя? Да, вие сте прав. Факт е, че при Тръмп не нападна Путин и затова си има абсолютно причина. Тук... И някой казва, че причината е, понеже Тръмп бил избраник на Путин и той не искал да го запоставя. Така ми развива това. Няма логика. Значи, той, ако беше избраник на Путин, ако имаше слабост към Путин, Путин щеше да нападне. Нали? Но той не нападна. То това е, което не е логично. Но не нападна при Тръмп. И това е факт. Това не се случи, защото Тръмп беше доста непредсказуем като президент, което в някои случаи не е добре, но в случая очевидно беше добре. Защото Путин просто, както и неговите хора около него, не бяха сигурни как ще реагира Тръмп. Те просто не бяха сигурни как той ще реагира и какво ще направи. Като си има предвид как бомбардира на два пъти позициите на Асад в Сирия, защото он я беше използвал оръжие химическо, а пък вие си спомняте няколко години преди Тръмп да дойде на власт, Обама с вице-президент Байден беше сложил червена линия, много дебела червена линия, ако Асад използва химическо оръжие... А имате предвид, че официално обяви публично. Да, и Асад си използва химическо оръжие, Обама и Байден се изплашиха. И нищо не направиха. Докато при абсолютно случай, който беше същия, Тръмп каза добре и го бомбардира, дори първият път бомбардира, докато му беше на гости Си Цзинпин. Това беше много смешно. Станал от масата, за да нареди да почне бомбардировките. Другото нещо, което е... Чакайте, аз за Сирия си спомням и нещо друго. Два пъти. Сега, имаше наистина химическо оръжие, още се спори, но те или иначе употребяваше бомби. Това беше официалната причина. И той удари тогава военно-въздушни бази и бази на Хизбула и на Иран в Сирия. Да, това удари. Аз си спомням и нещо друго обаче, което е много характерно. Имаше една руска частна военна армия, която обаче очевидно работи заедно с руските военни. Вагнер. Която се опита да удари позиции на кюрдите, където имаше американски съветници. По заповед на Тръмп бяха унищожени, около 200 души загинаха. И това, което ми направи силно впечатление, Кремъл звук не издаде тогава. Звук не издаде Кремъл. Въпреки, че те бяха, разбира се, наемници, макар и руснаци, нямаха така привидно нищо общо с Кремъл. Но това, което ми направи силно впечатление, бяха избити безмилостно по заповед на Тръмп, около 200 души и, повтарям, Кремъл звук не издаде. Другото, което се случи сега, според мен, основната причина за да нападне Путин, да, разбира се, Тръмп не е на власт вече, но основната причина, тя и преди я беше, слабостта на западния свят. Сега, когато имате един военен министър на Съединените щати, който преди около година заяви официално, че една от най-големите заплахи за сигурността на Съединените щати са климатичните промени,
От това ли ще се оплаши? Не министъра на екологията, военния министър. Да, военния министър. Го каза, да, и документирано. И когато имате, нали, това, което се случи през август миналата година, това, как да го нарека с по-мека дума, но това много неумело изтегляне на американските войски от Афганистан. Ми наречете се госистическата дума, катастрофа. Еми катастрофа, да. Катастрофа. За 80 и колко милиарда долара им оставиха оръжие? 82,9 милиарда долара, аз имам списъка. Вкъщи изоставиха оръжие, да, в ръцете на врага. Което сега познайте къде е. Това са най-новите оръжия. Най-новите. Сега познайте къде са. В китайците и в руснаците са тия оръжия. Както най-вероятно и в иранците. Грешка ли беше изявлението на Байден? И това той вижда това нещо. Путин и решава да нападне. Що пък да не нападне? Нали? Грешка ли беше изявлението на Байден, когато самия американски президент, вишестоящи хора от администрацията му, разузнавателните централи на Съединените щати и на Великобритания, впрочем, казаха, Путин се готви да нападне. Путин ще нападне. Байден излезе и каза, да, той се готви да нападне, ще нападне, но ние, НАТО и ние няма да се намесим. Сега тук това е една голяма червена точка в полза на Байден. Не е завярване, че го казвам аз точно, но действително, когато целият свят изобщо не вярваше, че ще има война, аз лично не вярвах, също, че ще има война. Сега разбира се и самите руснаци на най-високо държавно ниво излъгаха няколко пъти. Категорично няма да нападнем, па нападнаха, нали? Да, тогава Байден, значи, се каза това, което, разбира се, са му казали от самото американско контраразузнаване и те познаха. Значи, абсолютно. Добре, познаха, но продължението на думите. Ние няма да се намесим. Еми, как да се намеси Америка, действително? Грешка ли беше, че го каза? Можеше да спре. Можеше да спре, но. Да каже, ние ще реагираме с всички възможни мерки. Сега той реагира вече. Пак, все пак това в полза на Байден го казвам. В момента украинската армия е въоръжена до зъби. До зъби е въоръжена с най-модерни оръжия. И вчера мисля, че пак 800 милиона се отпуснаха за хуманитарна помощ, но пък и за оръжие, а пък за вчера 13,6 милиарда долара отпусна Америка. Безвъзмездна помощ за Украина. Това е огромна помощ. Огромна. Така че в този смисъл Байден постъпи правилно. Разбира се, пак отново напомням, същия този Байден като вице-президент на Съединените щати при Обама, който беше президент, когато за февруари-март 2014 година, когато превзеха руснаци да анексираха Крим, абсолютно незаконно, тогава украинците ги молиха едва ли не на колене да им дадат тежките противотанкови оръжия Джавелин. Обама и Байден им изпратиха сапонерки одеяла. Нали? Тръмп беше първия, който още 2018 година даде около 140, ако не се лъжа, 140 тежки противотанкови оръжия Джавелин на украинците. Вие ги наричате тежки, но те всъщност са ръчно преносими. Да, ръчно. Да. Те са като все пак свалят танковете. Да, да, да. Докато вече сега тече една река от най-модерните оръжия. Тече една река. Да, даже най-новото им дадаха от тея дронове. Значи американците им дадаха от тия дрона, сега точно ми бега точно името, как се казваха, с които с такъв дрон убиха Сюлеймани. Той е шефа на Републиканската гвардия на Иран през януари 2021, мисля, че беше. Януари 2020 го убиха с такъв дрон, който е много висша такава определение. Също те сега казват, че им ги дават. Сега в момента, сега ги дават, не бяха. А пък самите турци им дадаха Байрактари. Преди, да, около няколко седмици от тогава минаха. Добре. Мисълта ми е сега това, което прави сега Байден. Да, той помага, наистина. В момента помага. С който може, помага. Един въпрос обаче. Актуална информация от днес, тъй като министъра на отбраната на Съединените щати се кани да пристигне в България и Словакия. Доколкото разбирам... Изтича информация, че ще искат от България и Словакия
системи за противоракетна отбрана, с които украинците са свикнали. Това са нашите ракети, ракетни дивизиони, да, С или С. Да. 300. И ние някакви други. Ето и в друга публикация така. А, това добре, хубаво. Два дивизиона ракети, каквито САЩ иска САЩ, има България. Като те съответно ни обещават, че ще ни защитават пък с други ракети, примерно Патриот и други. Ами, какво да ви кажа, логично е това искане на американския военен министър. Защо? Защото очевидно няма да им дадат самолети. Това, което моли Зеленски от много време, нали, да затворят небето, няма да стане това. Поради съвсем ясни причини, обаче ще дадат те установки. Някой казва, че това ще ни вкара в войната, макар че това са противовъздушни ракети, които не биха могли да нападнат Русия по никакъв начин. Могат да нападнат самолет на тяхна територия. И това е решение в много голяма степен на въпроса, защото по този начин те ще свалят самолетите. Нали разбирате? Руснаците не ги унищожат бързо. Да, но очевидно няма да стане това, което иска Зеленски. Той си е прав човека за себе си. Нали, защото то е ясно защо. На мен въпросът ми е друг тук обаче. Не знам как ще постъпи Словакия. Най-вероятно ще откликне. Най-вероятно. Ами ние как ще постъпим? Ама в България голямо гърчене ще падне. Е, вероятно, в управляващата коалиция, в президентството. Вероятно, да. Но вижте, след като сме казали А, ще кажем и Б. Аз така мисля. Мисля, че е редно да го направим. След като сме в НАТО и сме съюзници, ще трябва да го направим. Това нещо и това е... Крайна сметка, нека потвърда пак, това не е оръжие, с което украинците могат да нападнат Русия. Те могат да свалят самолети, които бомбардират техните градове. Нищо повече. Точно така, да. Точно така. Но те имат и всякакви други... Какви ли не други оръжия. В момента, значи това, забележете, отново казвам, 13 милиарда и 600 милиона долара подари Америка на Украина. Безвъзмездна помощ. Това е гигантско нещо. Дано да не отиде по нечи джобове. Надявам се, че не. В същото време виждаме данните от днес са за над 3 милиона бежанци. 3 милиона бежанци. Да, това е... Те огромна бежанска вълна. Огромна. Огромна вълна от съпричастност. Особено от тази страна, която най-много я обвиняваха, че тя не спазвала върховенство на закона и какви ли не глупости. Да. Полша, която две трети от тях е приела вече. Вие не знам дали знаете, но какво се случи преди 10 дни. Полша вече беше приела 1 200 000 украински бежанци. Изневиделица, Европейския съюз ги наказа, Полша и Унгария ги наказа за нещо, че не признавали върховенство на закона. Значи, това е под всякаква критика, според мен. В такъв момент... Да, наказа. Да, наказа. Успя да скарав. Нямаше ли още един фактор, обаче, който окоръжи Путин? А именно много дълбокото разделение вътре в самото американско общество. Някои обвиняват за това Тръмп, други обвиняват демократите, но е факт, че Америка е разделена. Тя е буквално разцепена. Абсолютно. Не, тя е разделена в какъв смисъл? Да, наляво и дясно да реча. Да, да, но да, сега, но сега, демократи, републиканци. Но сега за и против войната също е разделена апропо в момента. И трябва да кажа, че по-голямата част, като че ли е против войната, в този смисъл, че американците не искат да се намесва Съединените щати по никакъв начин. Ще ви кажа какво казват консервативните американци. Ето те казват следното нещо. Байден се е загрижил за границата на една държава, която е на 5-6 хиляди километра от нас и на друг континент, а 5 пари не дава за нахлуването в нашата собствена държава, което се извършва откакто той е на власт. Става дума за самата южна граница на Съединените щати с Мексико, през която влязаха 2 милиона и 300 хиляди незаконни имигранти, откакто е на власт Байден, което е катастрофа. Дали имаме кадри, колеги, да покажем това нашествие? Кадрите са наистина от последните месеци. Ако успеете да ги пуснете. Еми толкова са. Около 2 милиона и 300 хиляди. Сега аз не споделям това мнение лично, защото аз съм американец, но аз идвам от комунистическа държава, бивша. И знам какво нещо е Русия. Аз знам какво е Русия. Какво нещо е Русия, какво нещо е Кремъл. Докато мнозинството от американците понятия си. Значи, те изобщо не знаят. И са много големи щастливци, че не знаят какво е Русия. Това е всъщност много голямо разделение в момента. Много видни журналистически фигури, не много, да речем 3-4, но достатъчно влиятелни, поддържат именно тази теза, за която споменах преди малко,
Но веднага трябва да кажа, че американската политическа класа за пръв път е обединена след 11 септември. Така че това е много голямо постижение на Путин. Вашите зрители знаят, вероятно, да, сигурно знаят, че завчера Сенатът на Съединените щати с пълно единодушие, т.е. 100 сенатори от 100 общо, гласуваха Путин да бъде обявен за военно престъпник. Това е уникално. Това е уникално нещо. И това е Сенатът. Значи те обявяват президента на втората ядрена сила в света за военно престъпник. От друга страна пък аз си мисля, че така щатите си отрязват пътя за преговори с същия този Путин, същата тази Русия, защото тази война така или иначе ще спре някога. Ще спре някога и ще трябва да се преговаря с Русия. Ами, и, ще видим, и не знам с кого, не знам с кого, освен с Путин и с неговите хора, защото много хора искат по някакъв магически начин те да бъдат премахнати, но как ще бъдат премахнати? Няма как. Това няма да стане. А освен някакъв вътрешен преврат, няма как да стане. Да. И другата неудобна истина, значи тук, до тук има две неудобни, много неполиткоректни неща. Това, че много голяма част от милиони американци са изобщо не се интересуват от това, което случва в Украина. И те критикуват Байден, че не защитава тяхната собствена граница, пък се загрижил за границата на Украина. Втората неудобна истина е, че сега вярно, според самите руски медии, днес около 70-74% от руснаците подкрепят Путин. Това също трябва да се знае много добре. Пък и то е нормално. Русия е във война и е тотално изолирана в момента от западния свят. И руснаците се обединяват. Винаги в такива случаи така се случва. Така че аз много се съмнявам, че ще има някакво вътрешно движение. Вътрешно движение какво? На недоволни милиардери, така ли? Които, Не. Които сега се чудят как си изкачат. Както големите немски индустриалци, шефове на огромни компании не успяха да съборят Хитлер, така и никакви олигарси не могат да съборят. Могат да го съборят само от вътрешния му кръг КГБ-ски, ако решат, че е прекалил. Но тук така е. Значи Хитлер и Путин по един и същи начин се обгаждат с олигарси. Хитлер започна Сялмар Шахт, който беше стопанския му министър, най-първия на Хитлер, като даде на власт, който беше немски олигарх, разбира се. И всичките най-големи немски индустриалци подкрепяха Хитлер, разбира се. Сега, те, когато видяха, че ще загубят войната, сигурно вече не са го подкрепили, но нямаше как да го свалят. Нямаше как. Да. Сега горе-долу е същото и с Путин. И сега въпросът ми е друг, обаче, господин Даскарев. Днес всъщност украинския президент Зеленски произнесе една реч, някаква наричат историческа реч, онлайн, пред германското народно събрание, пред Бундестага. Да. И той каза, отново сте пред стена, съборете, имайки пред Берлинската стена. Но каза и други много тежки истини, заради които в германския парламент имаше часове, спорове и взаимни обвинения вътре в парламента, не към него. Той каза, ние ви казахме много пъти, това, което правите, вие изолация на Украина, вие го потиквате да нападне Украина. Всичките тези северни потоци, които правихте, всичките сделки, които правихте с него. Вие говорихте економика, бизнес, економика. Да. Аз ви казах, този човек ще нападне. Ето сега, видяхте ли го? Цитирам ви, преразказвам ви. Ами много добре им е казал. Значи много добре им е казал, е сложил пръст в раната, защото немците, как да кажа, те са доста лицемерни. Значи, и това не е старо. Съветският петрол така се ослаждаше на Западна Германия, ама така им се ослаждаше при цялата студена война. Аз си спомням, президента Рейган се стигна до там, че Рейган 80-те години, средата мисля, че беше, наложи санкции на няколко немски големи петролни фирми, които с много сладко гълтаха съветския петрол. И мнозина, и голяма част от тях фалираха, ама други оцеляха. И тая традиция съвсем продължи. Например, аз изпомням Хайко Маас, бившия външен министър на Германия при Меркел, той беше социалист, да, той официално отказа каквато и да било военна помощ на Украина. Това беше преди около 2 години.
Официално Господи, му отказа. Какви две години те допреди? Две седмици отказваха. Едва от две седмици са... Пратиха 5000 сега. Каски. Сега. А не, сега започват да дадоха разрешение и оръжие. Дава, да. Значи Тръмп не можа да ги накара немците да плащат 2% от брутния си вътрешен продукт в НАТО, обаче сега вече харчат. Сега вече харчат, което е историческо. Все пак това трябва да се признае. Не? Трябва да се признае. Ето буквално думите на Зеленски. Енергийната им политика е катастрофална. В смисъл, тя катастрофалната е в полза на Кремъл. Той как и не ми е казал Зеленски един друг факт, който е малко известен. Аз го казах онзи ден. По една друга медия го казах. Има два огромни резервуара собственост на Газпром. В момента собственост 3,9 милиарда кубически метра. Единия е в Долна Саксония, мисля, че беше. А другия е пак е в Германия. Има и трети, който е в Австрия. И само си представете, това е собственост на Газпром. Как може, като са пълни или празни... Това са газови хранилища, които... Газпром купи през последните години. С които може много успешно да изнудва Германия и Австрия и цяла Средна Европа, апропо. Как сега... това не им е казал Зеленски. И с този Северен поток 2, добре, че поне се съгласиха да го спрат сега. Най-после се съгласиха. А можете да забравите Меркел. На 9 май. На 9 май винаги беше до Путин. Е, там уж, нали, против нацизма, те търкаха дори и след на главите. Самото анексиране на Крим, тя пак пристигна там. Но другите западни лидери бойкотираха. Свършени времето, искам да ви цитирам думите на Зеленски пред Бундестага. Той им каза буквално следното. Казахте, че Холокостът никога не може да се повтори. Но за пореден път в Европа се прави опит да се унищожи цяла една нация. Защо, как мислите? По каква причина? Това след като им обясни, че са въоръжили със своите сделки, са въоръжили Путин. Еми, напълниха много големите каси на Кремъл. Апропо, това също там прави и Байден. Той, верно, преди няколко дни спря вноса на руски петрол, но допреди 10 дни, благодарение на неговата катастрофална енергийна политика на Байден, всеки божи ден той купуваше около 650 000 барела на ден от Кремъл. И така пълнеше касите на Кремъл, за да води Кремъл война сега в Украина. Това много хубаво трябва да го знаят вашите зрители. Много хубаво трябва да го знаят. Огнян Даскарев, журналист, преводач, писател. Между другото, преводач на някои мои много любими книги. Аз чак когато се запознахме, обърнах внимание кой ги е превел. Да сте жив и здрав. Благодаря ви. В коментар за дискусионно студио на телевизия Скат.